Здравейте, приятели, ще играят тока-бока. Да, моя канал е Gaming Никол. Абонирайте се за нея и за моя. Не! Сигурно се. Не. Начи ми се едитълно, нали? Приятели, сега... Приятели, сега влизаме на къщата ми. Тук малко ще помагам, защото това ще е първото дълго видео. Да. Що не участвах и аз? Защото в тока-бока не можеш ти да участваш. Не може ли да направим две видеа и да ги пуснем едновременно? Не знам защо не зарежда. Сега се зареди. Не знам защо не зарежда. Това да видеото още... Ето, готово заради. Ма дай първо отиди на първия етаж да покажеш къщата си все пак. Те не знаят каква ти е къщата. Не, добре. Сигурно искат да я видят. Добре. Даваш ли разрешение те да я копират? Да. Кажи. Тя се казва Майя, нали? Да. И тя дава разрешение къщата да бъде копирана. Така почваме от тук. Сега вижте ми първият Етаж. Първият етаж. Да, много е хубава къща. Да, това е моята къща. Има сладоледче. Ти към втория етаж. Да, отиваме първия етаж. Поне искам вода напия. Добре. И в моя канал също мога да снимам тока-бока. Ако искам. Аз, примерно, за какво бих снимал? Вижте моя етаж. Например... Ма по-бавно бе. Нали трябва да видят хората? Например... Вижте ми... Това е дъщерята, как се казва? Емили. Емили се казва. Да. Много е добричка. Да. И това ми е къщата. Банята. Така, отиваме към третия етаж. Емили си почива. Така, пак трябва да чакаме. Окей. Айде леко. Това, тук и е котката и кучето. Бащата, как се казва? Алекс. Алекс се казва бащата. Жаба свири. О, това е Хеликоптер. Евелина. Бебето се казва Ивелина. Това малкият брат. Той се казва Крис. Крис. Да. Така. Как? Я покажи себе си. Добре. Да не е платено всичко. Ето ме. Това е тя, Майя. Да. Да, Всичко е супер. Да. И сега какво ще снима? Ще ходи до магазин. Ще ходи до мола. Вече ходих до магазин. У дома ли ще
Сега че се ходи до мола. Ще ходи до мола. Да, модерн. Модерн. Може и спи. Така. Това не е ли? Това не е ли телефона? Не, това на бащата. А къде не е? Не знам къде е. Бебенцето няма ли да идва? Вземи раничко. Бибиро. Вземи раничката. Така. Сега в раничката ще сложим ли? Коя играчка да сложим? Тази. Пепа. Искаш ли такава дрънкулка? Да. Тя не света червено пиша. Айде. Какво още? Само това ли? Да. Окей. Сега отиваме на тази. На кой се пъгна? Гледа малко и заби там. Да отиваме до мола. Оранжево. Бяло-зелено. Сега отиваме до мола. След малко. Синьо-бяло. Мога ли е това? Не по-скоро. Сега тръгваме само клипче. Така. Така слагаме нещата тук. Сега казваме... Това е колата. Да. Колата само насложиме перото и нещата на ноги са бравим. Сега отиваме тук. Мола е тук. Така. Техника ще купуваш ли? Да, се Цветя, какво ти искаш? Може и да отида на масаж. че първо се отиде до тук на взема цветя. Такова цвете. Това е цвет. Не, сега се споделяме. Това е тук. Приятели, все пак съжаляваме, това е първото видео. Нали? Да. Дълго. И просто няма хейт. Без хейт. Да. Защото тя сега е малко объркана, нали? Да.
Извинявайте, приятел, малко извадихме нещо. За да имаме много. Mutta mun måste niitä. Последното се взема. Да чао. Тя изхвърли 2 букет цветя. Заповядайте ви цветята. Супер. Вяждайте ли четята? Така. А платихте, нали? Да. Добре. Добре, малко забравям, извинете. Добре, тогава. Чао. Чао. Добре. Чао. Много странно беше този човек. Но сега отивам за масаж. На масаж. Добре. Здравейте. Ама здравейте. Първо трябва да оставите детето в детския кът. Да си поиграем мъничко. Сега на човека. Здравейте. Добре. Оставям бебето тук, че имаме една мадама тук на масажче. Добре, сега си слагам маската. Обличай халата. Не, беше това. Това беше. Си това. Сипвам ви малко да си пиете. Благодаря. И тук се забавлявайте. Колко спокойно. Толкова спокойно. Добре. На детенце, детенце. О, детенце. Ой, мама е долго. Мъничко детенце. Толкова спокойно. Готово. Сега ти говориш, защото свърши. Свърши ви, дължите ми 30 лева. Добре. Ма отиди си вземи детето. Добре. Ето ти 30 лева.
На мен се говори на вие. Не ми говорете на ти. Добре. Така, давайте ми 30 лева и изчезвайте. Добре. Че вече ми пречите тук. В тъпана. В тъпана. Чакай да се говориш, че в тъпана. Сама си тъпанерка, я си тъгай от тук, че ми пречиш да имам клиенти. Ево! Каза, че то да... И да ме удрей, че ще викна майка ми. Сигурна си? Сигурен съм напълно. Сега ти се махи от пътя ми. И не ми кази ко да преме, айде марширувай. В тъпана. Здравейте! Здравейте. Подкрепяте ли магазина тук на Лава Бер? Подкрепяте ли магазина на Лава Бер? Че тук имаме много нова колекция. Ето това е на Алинчето. Тя го е носила 5 пъти. Това е на Данката. Това е на Йоан Петър. А това е на най-важния ни човек, Анди. А това е на... Ади обечено Пепача. Ама това също го е носила Алексчето. Така, искате ли да купите цялата колекция? Не мога. А защо така? Те са едни стари дрехи, където ми стават. А където ви стават, тук няма. Отида се взема е тази. Майко, не. Там си взема таблета. Добре, приятели. Това беше цялото видео. Чао на всички. Аз ставно си зареждам таблета тогава. Да, трябва да си зарежда таблета. Чао!